Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Анди от Хам Productions. Тук сме за да вземем интервю от уважаемия кмет на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Здравейте на вас, госпожа Стоянова. Здравейте, младежи. Много се радвам, че се съгласихте да ви зададем няколко въпроса. Първият въпрос ни е: откъде дойде идеята за финансирането на улицата? Генерал Драгомиров. Тази година в бюджета на община Казанлък бяха заложени 44 улици за асфалтиране. Една от тях беше булевард Стамболийски. След като направихме булеварда, възстановихме тротуарите и видяхме, че улицата наистина се отвори, решихме да я продължим и към генерал Драгомиров, тъй като това е западния обходен път на Казанлък и той трябва да обира по-голямата част от автомобилите, така че да освободим центъра. Затова направихме втора обществена поръчка с останалите средства, икономисани от първата обществена поръчка за улици, и успяхме да асфалтираме цялата улица. Да, значи финансирането идва от община Казанлък. Точно така, да. Осигурена ли е поддръжката след това на тази улица, както и на останалите, които са ремонтирани? Да, имаме възможност с звеното, което се занимава с сметосъбиране и сметопочистване, което сме оборудвали с машина за изрязване на асфалт, с валяк, трамбовачна машина. Имаме възможност да поддържаме не само тази, всички улици, където е необходимо. Разбрахме, че са ремонтирани над 40 улици в нашия красив град, но също така още доста се нуждаят от ремонт. Те ще бъдат ли ремонтирани? Ще продължим нашата програма за 2013 година. Предстои да приемаме отчета на бюджета на община Казанлък за 2013 и в нея сега започваме да уточняваме кои улици да допълним за асфалтиране. А какви други проекти изпълнява община Казанлък в момента? В момента сме на стадиона. Това е един от важните ни обекти, тренировъчното игрище и стадион Севтополис. Тук в момента тече организация по ограждането, възстановяването на мрежите и тяхното боядисване, възстановяването на седалките на стадиона и създаването на възможност както на големия футболен клуб на момчетата, така и на детската школа да играят и да се занимават наистина в добри условия. За тази година приключихме вече обектите за строителство. За до година ще проектираме още работа както по спортните площадки, изграждането на нови спортни площадки, така и ще работим по междублокове пространства. По-важно е да се направи така, че хората в Казанлък да се чувстват добре в собствения си град, да не се срамуват, когато им идват гости за това, че улиците до тях са изкъртени или че няма спортни площадки, на които да ги заведат да играят, или че няма наистина събития от културния календар. Ние се стараем да направим така, че жителите на Казанлък и общината да са доволни от мястото, в което живеят. Това е основната задача. Добре, благодаря ви, госпожа Стоянова. За Хам Productions, Анди Ерагон. А сега нека видим кадри от ремонта на улица Генерал Драгомиров.
Здравейте! Какво мислите за ремонта на улица Генерал Драгомиров? Здравейте, мисля, че от 89-та година насам виждам добро изпълнение. Не знам фирмата коя е, някаква габовска фирма, но идеално изпълнение на полагане на асфалт. Ами, много хубава инициатива е взета, за да се направи тая хубава улица. Много хубаво е направена.